Здравейте хора, аз съм XWingBlade, вече с моя ник в Hypixel и днес ще играем Blitz Survival Game с моя приятел, който ви казах, че ще снима с мене. Ай, Драголей, кажи хай на YouTube. Хай! И хайде, нека да започваме. Сливай. Парти. И хора, това да бъде XWingBlade, както го знаете, в описанието за неговия канал. Цъп. Какво? Аз да не флайнах? Какво? Тук ми показва, че на листото... Чек, ела за малко. Да видиш къде е Survival Game. Къде е, чак? Какво? Ари. Ти къде си? Ти къде си? Чакай. Хора, и после ще поръцъкаме и Skywars. Да, след това може да подцъкават се на един мод, който се казва Super Hero. Малко да ги побият. Да, Аз няма да мога да играя, защото... Аз не знам дали мога да играя, защото... Бърнава се CS-а. И хора, след малко като почне ще увеличи малко музичката и така да се забавлявате. Ого, то чакай. Кой кит да си взимам? Аз взимам лъка. И аз така. Аха, коса. Ахой! 10. Хой, брат ми, хой. Ахой, бе! Брат ми, ти на къде? Бери назад, бери към мене, бери към мене. Идва. На къде, бе? На водата? Назад, бери в ръката. Ай, в реката! Какво? Али, толкова високо, как не можах да убра? Къде си? Идваш ли? Къде си ти, бе? Ари! Ай, драга, бързо! И хора, лета му се бъгнава. Survival Games, много. Какво се на? Его, хора, ще пусна клипа, когато започваме да играем в Hypixel, в Skywars, защото нещо на мене много ми лаги. Окей, хора, аз по-малко ще говоря. Човек, после ще ти кажа нещо. Окей, аз в момента снимам. Той аз снимам. Ще ти кажа нещо. Чуй. Ама, човек, аз съм постанал да слушат музика. Окей, ако искаш това да ти кажа от коментацията как да си го правиш. А ти сега тук говори да си чул някакви... Ама, човек, стига, познал съм музика. И хора, изчакайте си малко, сега идвам пак. Добре, спирам. Гоги, нищо не стана като хората. Аз познах музика, ти говориш. Ютубърите така ли правят? Какво? Ютубърите така, пускат ли музика, в която се видят? Да. Не ли колко пъти е правила така? На джумпове, Skywarsове. Прави, ама тя ги преобработва. Как? Би смисъл като мене, така. Прави ги и ги преобработва и така се слага музика. Аре, човек, моля те, не дей говори. Нали ти казах, че аз пускам пъти и ти пак си говориш. Добре. Ти умря ли? Не. Сега умря ли? Не. Ти си на 4. Чакай, той идва към тебе. И бягай, какво правиш? Как падна, убих го. Какво? Кой го уби, аз или той?
Вие се убихте двамата. Аре, Гоги, сега пускам музиката, моля те, не дей говори толкова. Добре. После мога да стигам на Team Fortress. Ай, на 3, на 2, на... Ти нали знаеш, че аз снимам? Да. Айде да спирам. Хора, ли го чухте? Ще спра да говоря. И свърши, нали? Пуска пак. Окей. Само не ми е ясно защо пускаш музика. Това дори няма смисъл. Ние сякаш по-хубаво да не говорихме дори от начало. Ма какви с тия нови мапове? What the fuck, нов мап. Да бе, някакви тук пчели. Аз дори не знам къде се чистят. Открих. Добре, тук съм. Матурите продължава и тази година. Съдият Синод решава дали Дионисия остава начало на Александър Невски. И които ме познават за първи път и за като родители. Както всички останали жени деца, така и родители се преди малко беше хакер. Удреше ми през 5 метра, когато дойдох. Хакерч, да. То просто... Чич. Ако ви е харесва музичката, ще сложим в описанието. Тя парички. Да, парички. Играта е... Тим. Армор. Аз имам армор.
Опа, и хората така завърнаха се. Един чист завет. Аз нямах никакъв меч. Депутатите избраха Зорница Русинова за социален министър. Имаш ли... Имаш ли... Там киотка или нещо? Не. От? Ето ще една. Чакай, кой има бие? Ще една за мен. Някой има бие? Някой да има. Чакай. Чакай, тук нямаше никой. Аз тук проверявам долу. Ей, падах без... Аз не. Гледам. И паркурчу. Къде точно? Добре. И да хора, това беше само за загрява. Да. Сега вече идва. Тим си ли... Тим, похуй. Чакай, хора, сега идва. Не знам, ако искаш само може си. Всички ние даваме 100% за това, което е направено както от Иван Калфин и от цялото правителство. После може... Същия му. Ако искаш може и 3 лица. Багошет. Само... Искам да го уведома, че ако вие се упражнявате на АВР, ще стуките зъбите. Човек, ще да кажа нещо. Кажа, не се снимам. Ти да снимаш ли? Аз да. Снимаш? Да. Много се отсъчва. Много... Дори, много ценно ти се чува телевизия. Колко тази го намало с това? Коментация. Ела, вземи. Номер си. Да ги слагам. Какво? Чукай. Те размахите му убиха. Давай, човек, ти се приема. Те имат хубав път. Това е възможно да имат консула. Ти си, ти толкова бързо идват хора, че трябва да знам. И трепат двама човек. Влиза срещу ама... Стане работа. Някой път. Ето убиха, нали? Да. Арно или Кит Меч. Аз си взимам пак бързо. Аз си взимам Мога да снимам на лига. Не, Арно. Път. Аз те първите честове. Долните са най-хубави. Имаш ли меч? Да. Втори оглед на местопрестъплението беше извършен тази сутрин в дома на убитото възрастно семейство от Сърдан и Жулка Караджови. Според неофициални източници на BTV става въпрос за синът на убитите, който е служител на икономическа полиция. Той е бил разпитван до късно през нощта и е задържан. Близките на убитото семейство са в шок. Двамата родители дават всичко за единствен месечни. Браво е. Хората в квартала се страхуват. Най-близката приятелка на баба Ани, като открила преживените това вчера, не страдаше от амнезия. Чакай, после сега аз той ще го убия. Yes, sir. Ти имаш някаква тема. Да. Съдът се произнесъл в тяхна полза. А той преди да е спечела делото казала. Нещо? Ако си делото ще да убия. През нощи и се оплакали от Ти си да ме всичко, да.
Ето. Ти имаш. Това ще ли бе? Другия е там. Ето. Чакай си тела. Не, чакай то за мен. Да, за мен. Аз я убих. Елатка да убием. Чакай, да се изтрепи. Чакай, нека се изтрепи. Но не забелязвам. Ето се. Не, мама, не се казваш, What човек, гледай колко има. Гледай. Той тук. А чакай, той има и друг ето. Гледай, той ги безби всички. Зад нас има, зад нас. То за мен. Има още един. Още. Това. Аз цяло ето. Аз тия зад мене му убиха. Аз съм на трето място. Тихо, лошо. Спешът нелегални иммигранти са открити във влак от Турция за Германия. Влакът е спрял на гара Нова Загора. При проверка на композицията служителите чули викове за помощ. Бежанците са били сървим от пломбираните вагони. Най-малко иммигранти. Последен Скайлот. Пак. Тупия мал, брат. Видях му името. Нямам меч. Вот, някой... Другия част. Всички го става вътре. Ела ти остана. Меч имаш ли? Ако имаш кирка, ще е добре. Да се трепиш. Да, аз имам лук. Вот. Как е? Ако? Да. Мен на два хита го убиха. И хора, това ми се даде този епизод. Абонирайте се, песайте. Елата да свърши отлично. Къде? Да. Така, където винаги се завършва. Лоби, сега ще кажа кое, лоби 20. Тук ли си? Да, лоби 20, точно 20 минути. На мен е 19. Елата къде е? Лоби 12. Ставаме за думите му в изявлението, което той Тръгвай, и пред вас медиите и пред нас неверните в храма. Андре Дионисий, който се явява предстоятел на патриаршеската държава, дискредитира българската църква Откъде? с неговите антиканонични действия
А също така и И това беше от хора. Гледайте си харесва клипчето и до скоро.